Здравейте, аз съм Митко и снимам чат с кучето. И тъй като не реших това видео да го правя и започваме. Пак съм гладен. Ще му напиша едно. Ти се реш ли? Аха, добре. Добре пише. Кажи на майка ти. Кажи на майка ти да ми се обади. Кажи на майка ти да ми се обади. Кучето гледа ми така доверчиво. Ще те ударя. Ще те ударя. Ти мен. Да, теб. Аха, хубаво и кво? Цеба това тъпо куче. Абе, ти си много тъп. Абе, ти си много тъпе. Ти също. Най-много ти. Най-много ти. Така ли мислиш? Да, така. И так, знаеш ли, имаш страхотни очи. Ще ти щупа пишката. Ще ти щупа пишката. Ще ти щупа пишката. Айде де! Айде де! Я ще ти думна с юмрука ми един шамар. Добре, сега прекалено е малко и сега да ти го тура угъзна. Да ти го... Да ти го тура угъзна. И аз. Много си отворко, бе. Много си днес много днеска си отворен. Ей, кой го казва? Митка. Мите, я се погледни, голямо дете си вече. Бива ли така да се държиш? Еми, мога да се държа как си искам. Сега с последните новини около спасителната акция в има ли промяна в ситуацията прямо вчера вечерта? Здравейте, за съжаление промяна няма и резултати няма от спасителната акция. До момента екипите работят така ми е. Природата нищо не може да се направи. Какво? Фобе? Затрупаните. Сега ще разберем повече за това, колко всъщност е голям този камък от стъпалите на община Летница Красимир Джонев, който следи ситуацията. Колко е голям този къс? Мъча се. Този къс е огромен и за какво бе? колкото голям камион, примерно крас. Нищо. Какво ще го отметите? Нали се мъчеш? Подемност 50 тона. Приготвили са няколко такива. Да бе, Димитре! Ще му напиша Ще му напиша... Какво му напиша, бе? Айде, ще му напиша... На колко си? Тук трябва да кажа, че всъщност заради шума от водопадите спасителите не могат да чуят, ако има някакви викове за помощ. По-рано днес се разговарях с лекарите. Днес ми е готин ден, Мите. О, сапа и Мите ме вика. И аз ще ти викам. Пърделник. Пърделник. Ятрай. Кучето. Той ми праща едно. Смъртоносен
една страносна дреболия. И аз ще му пратя един юмрук газомо! Ще те ударя. Ще те... С последна информация за инцидента, сега включваме по телефона Веселин Цветанов. Веско, здравей. Кога да очакваме... Сериозно и как така? Еми е така. Сега какво да му напиша, бе? Ще му напиша... Здравей! Здрасти ми така, май много те мързи да пишеш днес, а? Я млъкни. Кучето се свива на кравайче и въздиша тежко. Диша, не. Какво му напиша? Майка ти как се казва? Майка ти как се казва? Де да знам. Нали ти е майка? Нали ти е... Нали ти е майка? Мама! Мама! Кучето гледа Димитър с големите си тъжни кафеви очи. За какво? За какво гледаш? За какво гледаш? Тъжно. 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 Ами аз по принцип не знам много неща, така че и сега не те разбира. Здравей да му напиша. Охо, Мите, ама ти тук ли си? Къде се губиш? Ще му напиша... Майка ти къде работи? Ти си по-тъп от Мишо циганина. Знам, не мога да направя нищо по въпроса. Реформата е причината, пък бюджет е полза. Ще му пише ятрай. Ятрай. Отчитаме един и същи резултат. Кучето. Добре, хора. Сега, с това куче, вече не знам как да се разбера по тази логика. И аз вече мисля да напиша 3 хиксата, да я поко пиша. Искаш ли някой да чуеш една